Здравейте! От известно време се каня да направя видеоревю на този органайзер за колан. И ето, че му дойде времето. Както се вижда, той е направен изцяло от кожа. С изключение на тази част тук. Металната то е видно. Като интересното точно при този органайзер е, че е много добра китайска реплика на органайзерът, който се произвежда от американската компания Tale of Knives. Моделът на техният органайзер е MPU T-Tux Shadow. Като MPU значи Multi-Tool Push-Up. Тоест акцентира се върху точно тази функция на органайзера, избутване отдолу на мултитула с цел по-лесното му изкарване, когато е на вашия кръст. Най-съществена разлика между този органайзер и този и оригинала, така да се каже, е ето тази част тук, която при оригинала е отворена, а тук е зашита. Ще потърся снимки и ще прикача към видеото, за да се види разликата. Друга разлика, която откривам, е в изработката на самите шевове. Тук те са с доста по-тънък конец, отколкото оригинала. И се виждат от време на време ето такива, например, стърчащи тук-таме кончета, които не са много добре обработени след като е бил завършен самият органайзер, но не е нещо, което така да се каже да пречи на правилната му употреба. Относно размерите, широк е точно 176 мм, висок е 130 мм, а размера на дупката за колан е 47 мм, който размер, мисля, е предостатъчен дори и за тези, които обичат по-широките колани. Дебелината на кожата, която е използвана тук, е 2,3 мм. Тази част съответно е 4,6. Относно самата устойчивост на материала. Имам този органайзер от около 3 години. Признавам, не го нося всеки ден, но го нося достатъчно често. Виждате следите от употреба. Тук има леко износване на протриване по-скоро на самите конци. Ето. На други места не се забелязва подобно нещо. От задната страна поне. Отпред е почти като ново. Така че за една евтина реплика мисля, че се представя чудесно. И говорейки за реплика, няма как да не споменем и цената. В момента в AliExpress този органайзер може да се намери най-ниско за около $15. Оригиналът струва 165 плюс, в зависимост от конфигурацията, която си изберете в техният сайт. Така че за мен това е едно отлично бюджетно решение. Една препоръка, която имам към вас, ако решите да си го закупите, е редовно да се маже с най-обикновена паста за обувки или крем. Нека бъде с неутрален цвят, действа много добре на кожата и я запазва за по-дълго време. И в края на видеото един кратък преглед на това, което съм сложил вътре. Започвам с мултитула. На Next Tool няма да се спирам подробно на него, може би в някое друго видео. Тук имам едно моливче от Ikea. Всеки се е взимал такива моливчета от Ikea. Отвертка. Малка, кръстата. Да фокусира. Да. С опръстен. Предпазва от влага.
И от този край пак малка отверчица, само че плоска, отново с отпръстен. Тук химикал. Маркер, в случая червен. И фенерче. Конвой Т2. Много добър. Също бюджетен вариант. С обикновена 2 пътя батерия. Водоустойчив, удароустойчив. Така. Това какво е? Това е късметче от някое кафене. Не, от коледната баница. Добре. Ето го и самия органайзер, вече напълно изпразнен. И сега да си приберем съответно нещата пак вътре. Фенерчето, късметчето. Маркер. Химикал. Мултитул. Молив и отвертката. Ето го. Напълно окомплектован. Интересното тук при химикала е, че ако ми трябва без капачката, при изкарването просто притискам тук и той излиза. Ако искам да си го изкарвам с капачката, готово. Това е от мен. Всичко най-добро и до следващото видео. Айде един нож за разкош. Край, ама не е край. Забравих да спомена, че органайзерът се предлага в момента в 3 разцветки. Тази, която виждате, ето такъв тъмно кафяв вариант, цвят кафе, и чисто черен вариант, който аз нямам. Друга важна подробност, която искам да спомена е, преди покупка винаги да четете описанието на продукта, тъй като има реплика на репликата, която е направена от изкуствена кожа, а не от истинска, както е този вариант. Обикновено в описанието е записано като PU Leather. Това ще рече изкуствена кожа. А истинската кожа е обозначена като Cow Hide или Genuine Leather. Опитът ми показва, че когато в описанието е написано, че продуктът е направен от истинска кожа, то това е така. Ще пристигне това, което сте поръчали. Четете внимателно какво купувате, за да не бъдете разочаровани. Следва кратка демонстрация на органайзера, монтиран на колан. Като преди това един бърз преглед на подобни продукти, на които да очаквате ревю. Този малко по-голям вариант. Един среден вариант като размер. Малък, джобен. И мини джобен.
Ето как изглежда и самият органайзер на колана.